Здравейте, здравейте! Намирам се на обичайното място, стената на езерото Панчарево. И току-що приключих днешното си бягане тук. Това видео ще е малко по-различно, малко по-специално. Първо, защото това е видео номер 101. Да, успях за последните 2 години, откакто снимам, да направя 100 видеа. И първо искам да благодаря на всички вас, които бяхте с мен през целия този път. Без вас и вашата подкрепа, коментари, може би щях да съм спрял отдавна да снимам. Но да, именно това ми дава мотивация да продължавам. И отново да, искам да благодаря на всички, които гледате, следите канала, участвате по някаква форма. Това значи много за мен. Тъй като това е видео 101, символично, ново начало, нова страница. Какво значи това? Първо, че така последните няколко месеца, може би по-скоро последните 2 месеца, нещата при мен от към тренировки, от към състезания не се получаваха точно както исках и доста поизгубих мотивация. И това се вижда и в последните ми в няколко старта, най-вече последния ми старт. Последния уикенд беше Рила Рън, където така и така исках да участвам тренировъчно. Нямах някакви големи амбиции, исках да го направя за под 3 часа, което всъщност не е лошо време, но мислих, че има доста по-яки бегачи, за да се боря за нещо. Интересното беше, че в първите 3-4 км се движих четвърти зад Иво Андреев, Стефан Иванов, мисля, и Никола Кондарев. И така малко ми се отвори апетит, че мога да гоня топ 3. И съответно горе на Ястребец не бях фалирал, бях изморен, но със сигурност продължавах да бъда четвърти. Може би петото момче беше малко зад мен, но мисля, че го бях изпреварил преди това, така че мисля, че по-скоро имах шансове да си задържа разликата и да завърша за под 3 часа. Но някъде там ми казаха, че Иво Андреев е на 8 минути пред мен. И не знам какво ми стана. И тотално изгубих мотивация да бягам, не знам. Интересното е, че отидах до хижа Мусала, откъдето остават може би около 3 км до върха. 3 км, айде с 400 и нещо качване, но буквално ти остава финалната права. И аз си казах, не, четвърти съм, няма шанс да хвана третия, който си мислех, че е Иво. Впоследствие се оказа, че е Стефан Иванов, но няма значение. В смисъл, не че съжалявам толкова, така или това за мен беше тренировка, но просто е необяснимо защо така не исках да си го избутам до край. Буквално ми оставаше още 40 минути да се кача догоре и трябваше да срезна по камъните и почнах нещо да си лъжа мозъка, как няма смисъл. И така, малко ме яд, щях да завърши четвърти най-вероятно, в най-лошия случай пети. Поне да си го направя до край, но да, това беше пореден DNF. И след него си казах какво става. Аз нещо започна да ми харесва да не завършвам състезания. Все още нарочно го правя, без да има някаква валидна причина. Малко останах наобратно на един друг човек с мото. Тоест мотото ми малко се превърна в Just Quit. И така, поради тази причина реших си поставя някаква по-сериозна, голяма цел. И не само за да ми бъде по-интересно, ами за да мога и да ви направя съпричастни към това нещо с серия от видеа, които ще проследят изцяло как тренирам за тази цел, какво правя извън тренировките, също така как възстановявам, каква екипировка мисля да ползвам, добавки, хранене. Изобщо мисля, че би било много полезно на всички
които мислите да участвате на... Да, това е Балканиада, която е след точно 2 месеца. 2 месеца, малко по-малко от 2 месеца. Тоест имам достатъчно време да се подготвя за там. Аз не че в момента съм в много лоша форма, но просто мисля да направя една много целенасочена подготовка за Балканиада. И така, също така за тези, които пък са по-опитни, може да ми пишете в коментари какво не правя както трябва, какво трябва да правя по-добре, да ми дадете някой съвет. Но да, смятам, че като цяло, ако има хора, които искат да участват на Балканиада и се чувстват по-несигурни, по-неопитни, съм 100% убеден, че тази серия, която ще започна да правя в следващите дни, седмици и месеци, би ви помогнала. И защо не да ви доведе до по-хубав резултат на Балканиада и да чуя някоя добра дума от вас, ако се срещнем някъде на живо на състезание, защото също така това ми носи много позитивна емоция, когато срещна някой някъде в планината на състезание и ми каже: гледам ти видеята. И не че търся някаква популярност, изобщо даже не. Даже ми става малко неудобно, но се радвам. Радвам се, че има хора, които по някакъв начин следят, помагам им и защо не и да ги мотивирам. Това е първото видео от тази серия. А пък аз ще се включа след малко пак. И така вече се прибрах от тренировката и всъщност едно от най-важните неща, които съм забелязал, че поне при мен дават много голям ефект. Първата ми работа, след като се прибра от тренировка, някъде до половин час най-късно да си направя протеин, да си разтворя, доста помага за възстановяването, особено след по-дълги тренировки. Ако искате да можете да тренирате с по-големи обеми и по-интензивно. Като всъщност веднага на място, след като приключих тренировката, изядах един банан. Винаги си нося с мен някаква храна, банан или ще някакво малко барче, за да вкарам въглехидрат, но в момента, в който се прибера вкъщи, пия и протеин. След малко ще обядвам и след обеда мисля да се включа отново, където ще ви покажа каква е втората ми тренировка за деня и може би да кажа малко повече за структурата на седмичните ми тренировки. Но да, възстановяването е много важно. Даже бих казал, че е почти толкова важно, колкото самата тренировка. На здраве! Оп-оп, работният ден приключи и е време за втората тренировка за деня. Следобедното въртене на педали. Днес е вторник, т.е. тренировките са ми в диапазона на малко под средно до средно натоварване, което ще рече нещо от порядъка на малко под маратонско до маратонско усилие. Ако нали може така да го наречем с някаква терминология. Като в бягането днеска си го направих това. Мисля, че се казва примерно преходно бягане. Като нали, на моменти съм достигал маратонски пулс и усилие. На изкачването най-вече, където там ми е важно да съм по-стегнат. На спускането съм си почивал. А пък сега на колелото ще се опитам да покарам някъде около 50 минути до 1 час. Навън е 30 градуса, така че сигурно няма да бягам навън в това време. И второ, че при мен
бягането 2 пъти на ден, особено на асфалт, не се отразява много добре. Но съм забелязал, че с колелото получавам доста добри ефекти, особено после много ми помага за спусканията. Може би ми развива мускулатурата в бедрата, не съм много сигурен как точно действа, но да, има така различни позитивни страни карането на колело. И да, ще се опитам на колелото да поддържам някакво подобно усилие, т.е. няма да ми е съвсем леко, като на колелото, нали, в пулс това се изразява нещо между 120 и 130 удара пулс, което е около 10 удара по-ниско спрямо усилието ми навън, просто защото така го усещам. Нали, при по-висок пулс на колелото просто ми е много тежко. И така, нагласям тук системите. И това ще е втората тренировка за деня. Като да ми се вържат общо взето около поне 2 часа за деня, 2 часа и половина до някъде. Общо взето в тази програма изобщо, нали, по принцип така последно време целта ми е да карам колело почти всеки ден като втора тренировка. Дори в дните, когато имам леко бягане, после пак въртвам и 40-50 минути много леко. И в 2 дена от седмицата вместо колело правя силова тренировка в следобеда. И така, да се захващаме, готови сме и тръгваме. Като е системата. По принцип зимата карам без вентилатор, за да има някаква доза топлиен ефект, но в момента на 30 градуса навън без вентилатор общо взето е безсмислено, още повече, че аз потенето си го взимам на бяганията и тук по-скоро не търси такъв ефект. Затова предпочитам да си направя стегната тренировката и си пускам вентилатора. И да, гледам общо взето да си дигна пулса до нивото, на което ми е усилието днес от бягането, да покарам 50 минути и 1 час. Не ми е най-приятното нещо на света, но съм си подготвил и сериалче за гледане. Barbarians, мога да ви го препоръчам, става за каране на колело. За друга не съм сигурен, че става. В Netflix. Така, действаме и общо взето за днес ще е това. Добро утро! Днес отново съм на езерото Панчарево и е ред за една от по-тежки тренировки през седмицата. Ще правя треш интервали, като целта е да направя 4 по 8 минути през 2 минути почивка. Ама ще видим дали ще успея 4 или само 3. Като общо взето загрявам през Cactus Run обиколката и после почти само нагоре ми е самата тренировка. Спускането ми е за разпускане накрая. По принцип тази тренировка е правена на стадион, което би следвало да бъде нещо от сорта на 4 по 2 км примерно еквивалент, но тъй като сега фокуса е повече в планината и да бъда по-икономичен там, на по-висока скорост и също така в жерата не ми се бяга на стадион, си провеждам тренировката тук. И да действаме, да видим какво ще направим днеска. Загрявката почти приключи и след малко е време да започва същинската част на тренировката. Като че има някаква умора след вчера, но да, ще видим. Приключих с тежката част на тренировката, 3 по 8 минути. Нещо усетих, че няма да има сила за четвърто. Най-малкото нямаше мога да дигна пулса. Явно има все пак някаква натрупана умора, но съм доволен. Направих си ги равномерно на около 161-2 пулс, което е супер. И сега оставам да спуснем надолу и да се приберем.
Така, край на днешната тренировка. Малко над час и 20 минути, което е перфектното време треене. С това също така слагам край на първото видео от тази серия. Надявам се да ви е харесало и да ударите палец нагоре, ако е така, да се абонирате за канала, ако все още не сте, за да може да бием YouTube алгоритъма, това видео да бъде показано на повече хора. И също така ще загатна, че определено следете какво се случва, защото следващото видео ще е доста интересно като локация и като вид тренировка. Бих казал, че ще е тематично за името на серията. И така, до скоро!